Пътят в посока по море Ахелой доскоро се ползваше от държавата за изграждането на републиканския път 1-9 Слънчев бряг Бургас. Сега, след като е изграден, община по море отново си го иска с цел да реализира нови велоалеи в периферията на града. Новата велоалея ще свързва по море с Ахелой, минавайки покрай къмпинга. Другата дестинация, до която ще може да се достига с велосипед, е бургаския квартал Сарафово през тракийската купълна гробница. Идеята за изнесени велоалеи е не случайна, тъй като по този начин ще се избегнат абсурдите, сътворени от община Бургас за реализирането на безумни скъпоструващи велоалеи, които всъщност стават честа предпоставка за пътни инциденти. Тоест да изградим една мрежа от велоалеи, която да е извън града, в периферията на града, защото в нашия град няма възможност за големи и дълги велоалеи. Улиците са тесни, града ни е доста застроен. Ние ако тръгнем да реализираме в града, точно ще се случи един сблъсък, един конфликт между колездачи и пешеходци. След нова година предстои обновяване на пътя по море Каменар, като ремонтните дейности ще обхванат и изграждането отново на трасе за велосипедисти.